Да, пресичал съм закон един път, защото тук не сте го направили заради тях. Но се извинявам, обаче, а точно пред медицината и живота и здравето и знанието, няма как преди 2015 да е късно, защото и преди 2008 се смея много, и преди 2006 се смея много. Чакам само да свършат автомобилите, гледам как се минава, само един път правя, само one time. From the wall, from the pedestrian. One time. You know why? Because it's not from the plural term to walk here. Because it's not, safety rules. From that man, from the term, from the plural example, is not normal. From you. If you want, if you don't want, the life is yours. This is normal.